Здравейте, аз съм Еврибост и този епизод ще е отново на Евротрък и да видим къде ще ходим. Фаровете. Така, искам да е малко по малко разстоянието. Сигурно ще караме до Милано. 249 км, 7356 евро. Това ще взема. Милано, я видя на картата. Милано. То е близко. Добре. Имам си гориво. Добре, нека да вземем ремеркето. Не знам какво ще караме. То май там пише, ама аз не прочетох. Оп. Така. Хайде да излизаме от това нещо като фирма. Така, аз и да завърта не мога да виждам. Оп. Как пъкват изведнъж, бе? Тия светофари. Този беше малко по-бърз. Сигурно следващият клип ще снимам на бус симулатор, защото ми хареса много играта и може би ще ви хареса и на вас. Но пишете в коментарите на кои игри за Android харесвате и ще снимам на тях. Пак зареждане на карта. Много мраза да чакам. Хайде, бе. Най-накрая. Тие са пуснали фаровете. И то аз съм ги пуснал. Така. То ден няма смисъл. Здрасти. Вау. Какво бутане беше.
Ако знаете как, ако въобще става на Евротрук Драйвър да се играе като нещо като онлайн, пишете в коментарите, защото не знам как да го направя. Ако някой знае, да пише. Много искам да играем онлайн. Милано каза, че е надясно, където е фанал този пич. Тира моя задраска. Карам се 60 км. Опа. Не се десни. Не, он не изчезна, река. Колко бързо намаля горивото. Почти беше догоре като тръгна. Ограничение 50 км. Разкарам се точно толкова май. Вече с 60 карам. Добре, тук трябва да му има камери. Ако влизане в града, ако карате с над 50 км, ви взимат 2500. Така че намалявайте. Защото взимат доста. Това са го направили малко реално. И имаше много малко градове от играта, но на излизане от тях има полицаи, такива, дето те спират и не си спомням какво беше, май искаха документи и после пак тръгват и изведнъж полицаите изчезват. Само се спират за документи, май нещо такова не си спомням и после изчезват веднага и аз си продължавам към пътя. Това е малко реалничко. Не кой знае каква е играта, но си я бива. Добре, стигнахме. Така. Да видя. 77 349. Ниво 5. Добре хора, мисля така да приключи днешния епизод. Ако ви е харесало, харесайте, абонирайте се и следващия епизод сигурно най-вероятно ще бъде на Bus Simulator. Ще видя на какво. И това ще е този епизод. Чао!